Екипът на сериала Всичко за сина ми взе участие днес в формата Цената на успеха. Събитието е част от програмата на 40-то издание на празниците на изкуствата Аполония. В дискусията участие взеха актрисата и сценарист Христина Апостолова, режисьорът Павел Възнаков, продуцентът и служебен министър на туризма Евтим Милошев, актьорът в главна роля в сериала Димитър Рачков и младият актьор Петър Милошев. Модератор на разговор бе професор Божидар Манов. Христина Апостолова разказа, че идеята се родила покрай новина, че така обичаните думички мама и тата ще бъдат заменени от родител 1 и родител 2. Покрай тая новина, с която се сблъсках за първи път преди около 4 години, ако не ме лъже паметта, и това цялото възмущение породи една поредица от разговори с Евтим, в които се затъркаля малкото топче и стана голяма снежна топка, която днес се казва Всичко за сина ми. По думите на режисьора Павел Веснаков, най-интересното било как може да покажат неекспонираната страна на Димитър Рачков. Евтим ми презентира този проект, казвайки ми, че си представя нещо близко до филма Жокер с Хоакин Феникс, което веднага спечели моите така мрачни търсения и мечти за филмовите проекти, в които участвам. Най-интересното за мен беше как можем да снимаме с актьор като Димитър Рачков и да го презентираме, да покажем всъщност една по-интимна и по-неексплоатирана страна от неговия актьорски талант. Димитър Рачков каза, че когато получил предложението да се снима в сериала преди 2 години, въобще не се колебал. Ако трябва да съм честен, много се притеснявах. Аз нямам опит в киното. В театър и в телевизията имам доста опит, но в киното нямам. Независимо, че съм над 50 години. На Павката Веснаков казах, че искам той да ме направлява. Тоест, когато аз не съм сигурен и му казах, че се чувствам като пионерче в тази професия, казах, че безпрекословно ще изпълнявам всяка негови задачи. Младият актьор Петър Милошев определи Всичко за сина ми като забавен и драматичен сериал. Продуцентът Евтим Милошев подчерта, че това е сценарий, който е написан специално за Димитър Рачков.